Нека не губим време, а да започваме! Но става, маняци! Пак съм аз, вашият любим ютубър, Кралски, най-добрият, най-талантливият и най-секси ютубър. Нима си мислите, че може да съборите такава харизматична личност като мен само с тъпите си коментарчета? Ако сте си го помислили, съжалявам, че ще ви го кажа, но вие сте просто едни безмозъчни олигофренчета. Днес ще ви чета тъпите хейтърски коментарчета, за да се подиграя на подобието на мозък в главата. Коментарите, които ще чета днес, са под видеото ми за Димов, което между другото се справи перфектно, стана най-лайканото видео в канала ми. Страшно много ви благодаря, приятелчета. Така че предполагам, че ще се сетите на какво интелектуално ниво ще бъдат коментарите, които ще прочета днес. Нека не губим време, а да започваме! Ей! Халкаста къна брада! Ето, както ви казах, това е нашият първи екземпляр и смятам, че можем да приравним IQ-то му горе-долу с една плюнка на тротуара. Аз не мога да разбера какво всички фейтвате. Като не ви харесва, не го слушайте и не му обръщайте внимание. А ти какво ме фейтваш мен, като не ти харесва клипа ми, просто не ми обръщай внимание, просто не ми пиши коментари. Какво стана, бе? Май те разбих с твоята собствена логика. Аз съм от... Брато, тебе кой те знае, че си жив? Правиш ми се на интересен в някаква малка стаичка и трупаш гледания на гърба на Димов. Аз не харесвам Димов, но той е истински. Плюс това, ако те хване, може и да не оживееш. Ти си, брат, един нещастник, който се крие зад нищожните ти клипчета и общо взето далека вечер. Ама те педофилите са истински. Не се поддават на моралния натиск на обществото и въпреки всичко преследват хората, които истински обичат. Това значи ли, че и тях не трябва да ги критикуваме? Канал на любов за тебе е смешен! Всъщност първоначално си мислех, че този индивид тут ме хейти и ми пожелава просто някой да ми помпи халката отзад. Но пък после се замислих, че може би просто изпраща любов за канала ми, защото клипчето ми много го е изкефило. Благодаря ти, братле, надявам се клиповете да ти харесват. Ако искаш, можеш да ме подкрепиш, като станеш член на канала, разбира се. Просто предлагам, но пък може просто и да лайкнеш и да сабскрайбнеш, нали? Предлагам само. Ти кой беше? Виж, братле, не се смятам за някой известен, не се смятам за някой популярен, който всички трябва да го знаят и напълно разбирам, че е възможно да не знаеш кой съм. Ама това не ти е първият път, в който ми го пишеш този коментар. Том толкова много пъти все забравяш аз кой съм. Предполагам, че нещо не е наред. Кажи ми, има ли ти нещо? Кажи ми да знам как да се отнасям с теб. Все пак това са неща, които ти не можеш да контролираш. Не искам да те обидя по някакъв начин. Кажи ми дали просто имаш Алцхаймер или пък си просто един обикновен рекат. Че си една шматка е мой. Ай, лапай, че капе и тихо. Слушай, Иво Антонов Ланаби. Ще внимаваш как ми говориш, синко. Точно така. Това трябваше да се остане тайна, но реших най-накрая да ти кажа. Ти си ми син, аз се направих. Си излезна от топките. И сега за наказание ти спирам под прикритие за една седмица и една седмица няма да можеш да гледаш любимия си Иво Антонов и ще трябва да живееш с тъпата си истинска самоличност, която си всъщност. Малък дришо такъв. Ако Димов може ти бие два шамара и да те изчупи от бой, значи нямаш право на мнение, Женчо. Изглежда, че господин Сянко още е забил аферата на неандерталците, когато хората са оправили всичките си проблеми с бой, понеже все още не са имали интелекта, за да разговарят едни с други. Ама няма проблем, братле, разбирам те. То е трудно да си използваш мозъка и да говориш някакви сложни думи, когато той е с размера на заешка барабонка. По-лесно е да бъдеш пещерняк и да размахваш ръце като мразив. Абе, нямаш ли си пишка да си играеш? Да, имам такава спокойно, но проблема е, че не мога да си играя с нея, защото майка ти е резервирала перманентно. Сега за майка, а? Браво, Мартина, днеска си особено оригинален с бъзиците. Браво, браво. Ти пък колко ме товариш. Пучо, иска ми се да те видя и да те зачеша. Благодаря ти, приятеля, но все пак аз съм висок 2 метра, ръцете ми са дълги, стигат от едната стена до другата, мога да се почеша където си искам. Спокойно, но все пак много ти благодаря за предложението. Но все пак, ако много настояваш, с удоволствие бих ти дал да ми почешеш топките. Па я се забил, излез се от матрицата. Нима фен на Димов току-що ми каза да излезна от матрицата. Нима един от тези, които нон-стоп повтарят думата шматка като папагали и се изхвърлят парите за балони, наркотици, цигари, алкохол, ми каза да излезна от матрицата. Всеки един от вас, фенове на Димов, е най-точният пример за човек в матрицата с вашето постоянно хвърляне на пари, за да си тровите здравето самички. Този клип явно е направен от завет. Ама кой завет? Стария или новия? Ти просто си шматка и хейтваш
Шмазна! Как го правите това, бе? Майка му стана за голяма гърлото от това къде. Ей, лапенцата, отивай да спишеш домашните. Отивай да си пишеш домашните, утре госпожата ви ще ги събира да гледа дали сте се научили таблицата за умножение у вас. Не идвай тук да ми пишеш мазна, отивай. Отивай, че казах! До човека написал този коментар, нормален ли си? Пуди, мислиш, че ще се занимава да чете стория коментар на някакъв рандом човек под някакъв рандом клип, който е на някакъв друг рандом човек. Нали, освен мен, но аз ще го правя просто цел да ти се подиграва. Хората искаха демокрация и я получиха. Това се случва навсякъде по крайните квартали. Колкото до този индивид Димов, преди няколко дни попаднах на негово клипче. Гледах го точно 10 секунди, малко по-малко от този клип. Той е човек с две думи в речника, който се мисля за голяма работа. Всъщност е ми шок. Ти, както 90% от така наречените инфлуенсъри, без 2 дена работни зад гърба се знаещи много пред монитора, също ми шок. До всички гледащи, ако не работите работа, която е още от времето на социализма в България, то значи вие не работите нищо. Направо сещам... Направо мога да усетя султа през екрана. Хората, които живеят по тия стереотипи, са ме любими, защото просто само през този коментар можеш да усетиш злобата и омразата, която ги обзела към собствените им живот и работа, защото са се оставили да бъдат роби на работа, която не понасят и да работят с хора, които също ненавиждат. Сега нали да не си помислите, че съм лут и имам някакъв бив с хората, които работят нормални работи, то ще има умно от моя страна да имам нещо против тях. Но това не означава, че всеки е задължен да работи нещо такова. Светът се развива постоянно, изкачват постоянно нови начини да се изкарват пари и ако ги отричате и ги намразвате, то просто вие живеете в миналото, което никога не е плюс. Или просто това е моят съвет. Не се занимавайте да правите неща, които не харесвате, просто защото обществото ви го налага. А за теб, приятелю, разбирам те. Разбирам мъката ти, виждаме в очите. Знам, да, вече бай точно го няма. И хората вече не са задължени да бъдат общи работници. Всеки може да поеме по своя път и да изкарва пари по различни начини, в зависимост от неговата финансова грамотност. Но все още ти тъж тази комплексарщина в себе си, че всеки е задължен да бъде просто един роб на работа, която не харесва. Но спокойно, имам едно решение за теб. Прекрати си живота. Това е най-доброто, което можеш да направиш. Кралски, само твоя глас се чува. Бате, спри да говориш, остани да гледаме ко се обаждаш през 5 минути. Хората, ако имат да кажат нещо, го коментират в началото, ти се обаждаш по средата на разговора. Мълчи там, ние виждаме ко става. Благодаря ти. Абе, ти... Знаеш ли какво е реакция на видеоклип или се бавно развиваш? Брат, колкото и да го хейтиш, ти сам го каза. С уменията ти изкарваш по-малко от Димов. Това какво те прави? Точно така. Не ставаш за нищо. Точно така. За това дали един човек е стойностен и не става за нещо, се определя само по това колко пари изкарва. Защото за този човек в случая аз, който критикувам Димов заради това, че промотира наркотици, балони и всякакви други деморални начини за живеене на живот пред малолетни, за този човек аз съм лошък. Докато Димов, който ги прави тези неща, но изкарва пари за разлика от мен, той е много по-стойностен човек. Лапето успява, а някакви млади чечаци му завиждат и го хейтват. Чакай бе, аз съм младия чечак бе. Как съм млад чечак бе? Чакай малко, аз съм на 21. Още съм млад, в разцвета на годините си съм. Мамичката му, ако имаш някакъв коментар, който ме засегна, то беше що е. Приключвам с този клип до тук, няма да се занимавам повече с вашите глупости, ясно ли бе? Не знам какво да ви кажа, освен че шматките хейтват, ма изостават.